Снимам, аз отивам към хола. Пробвах с апарата на един апартамент, ама хич не бяха хубави. Викам, дай с таблета сега да опитам тук. Ако не стане, ще снимам пак. Той по телефона ти звъни. Нищо, мини зад мене. Мини зад мене, аз съм натам. Няма тебе да те хвана. Така ще гледам да се движа зад тебе. Нали ти казах, че имам радост, кажи мама. Не съм, нали? Кажи. Ема не знам, дали ще ходиме? Нали ти казах? Ще видиме, нека да свърша първо тия другите неща и тогава да мина напред в колата, да мина там през обратни сервиза и тогава вече ще видим какво ще. И аз съм се скрила зад колоната. Стой. Идеално си. Стой само да хвана и от тази страна и ще го спра. Да видим пък какво ще стане и аз не знам. Каквото стане, стане. Ми ще пробваш, като не стане, нали има снимки. Да. Ако не ще направиш па и нови снимки, така. Какво ли, нямам си на идея, защото аз се опитах да разкажа на колежката някои неща, но тя каза, че клиентката знае сградата и иска точно в тази сграда. Това ми е ново таблет, че не съм правила с него клипове. Вкъщи само си го пробвах, ама не, тая баня ще я махнем и тук ще затвориме капака на тоалетната. Добре. Да ги затворим навсякъде, или не? На капаците, да. Добре. Дали ще мога да хвана този простор тук? От тук да го щракна сега. Банята съм служила и дрехите му се не види, ама ще ги изкара на тази. Голямата баня? Да бе, в смисъл... Ако не ме пуснеш, ще звъна пак. Това е копчето за асансьора. Трябва да снимам и другата баня. Стаята ми да приключа, какво? Нямам просто се занимавам пак. Детето къде лежи? Той е това номер, сега ще го изкарам. Снимай банята и аз ще го извикам. Слушка, ела мамо за малко насам. Да ти бистра да снима стая. Тук се снимах и мене си. Нищо. Защото на огледало. Тя ще ме изредира. Той учи в Националната търговска банка, бе. Той влезе още по-миналата година. Учи ли? Да. Щастлива си. Митническа и данъчна администрация, много хубава специалност. С английски, изобщо. Тия момчета, доволна си от него? За сега, да не казвам голяма дума, да не се възгордее. Браво. Сега съм доволна, да, но има още до 12. Щом сега си е свикнал, я мръдни само малко там и излизам.
Те само това е за гощерак. Нали това не снимак? Не знам. Само Колко бани са ти? 3 бани, да? Това е това е туалетна. туалетна. Затворено капак така.